хора, аз съм the best. Чакайте да си оправя нещата. Continue. Night one. Миналия път умряхме на 1 час. Так, колко ще учвам? Дън, дън, дън. Значи, като гледате назад. Знаете ли са? Аз искам да направя нещо. Ако стоя тук, така... Това мисля, че... Чакайте, че телефона ми вибрира. Аз ще отъгля 1 часа. Сега ще се убием по най-директен страна. Моля, прави. Рик. Много бавно го отваря, много шумно. Това колко ме време. Аз оттам тук да гледам за Фрейд. Значи, трябва някой пъти да затваря. Но аз не съм сигурна в време, където ще трябва да затварям през половината време. Значи през втората нощ трябва да затваряш. Половината ти време е да затваряш вратите. През третата нощ повечето време ти е да затваряш вратите. На четвъртата нощ трябва да си готов за всичко. Тук са 5 нощи. Аз се страхувам като някакво първи. Но все пак продължавам. Значи, трябва много често да гледате за Фрейд. И това не е Фреди, а за Фредите. Това са малки като Фреди. Но ми е гадно как бавно се отваря. Колко е гадно звука. Мисли си, че нещо метално идва. Сега ще ми скочи. Ара ти! Майко, вие не знаете колко пъти го натисна. Гледайте за такива. За изродите. Сега ако ме убие чика, вече съм слаб. То мене чика ще ме убие, защото за разберете, така като ме гледате, че съм слаб. Сега не съм разбрал Фредите, тъма те е първата нощ. Сега ще погледам за всеки случай, добре. Окей. Значи не трябва да гледам през едното време едната, през другото време другото. Не се прави така. Не трябва само да правите да гледате. Като съм нощ. Гледаме. Това всеки път ме стреска. Спомнявам начало, че идват. Има ли Фредите? Не. После идва и там един изрод. Аз чух нещо като детски глас. 3 часа. Ще ми скочи нещо. Но сега почва по-бавно да отваря вратите. На мен ми седи кръвната. Брат, искам те да си силен като танк, като да си бърз като Ламборджини. Веднага. О, Фрей! О, не. Това не е на добре. Това не е никак на добре. Затварям ти. Даже без гледам. Вау. Толкова съм добър. Окей. Добре, така. Това имаше нещо. Отварям ти. Добре. Не трябва да видя за света.
О, ето! Затварям очи. Да, майко. Помисля, че... Вие гледайте, аз не мога да гледам. Аз, когато тия превратите... Аз даже не гледам. Вау. Значи, чуйте, сега затварям очи. 5 часа. Готови? Добре. После ще трябва да ги изгледам. Окей. Сега... Аре. Аре. Няма зачика и не биде. Аре, издържи до 6 часа. Аре, бе, моля те, бе, издържиш до 6 часа. Аре, бе, 6 часа. Вау. Е, това се казва. Вау. 6 часа. Фоновит, плаша, за транзис, плаша. Снимам гледам. Да го пусна ли? Или да не го пуска? Няма го пуска. 2, 1, край. Too bad. Толкова зле. Знам. Втора нощ. А, не, сори, брат. Няма игра втора нощ. Значи, тази нощ. Изродът. Който сега ще го покажа. Ето тук. И това бях аз. И свършваме с този епизод, защото въпреки, че не е станал толкова дълъг, но ще трябва да свършвам. И това бях аз, The Best, и чао!